Добър ден! С една изключителна дамаск роза Дюк де Кембридж. Самото съвършенство в цвят. Една стара дамаск, която е открита 1800 година, Лафае, Франс. Храста е 1,5 на 1,5, метър и половина на метър и половина. Разпилян. Доста е разпилян. Много трудно може да стои като изправен храст. Трябват му подпори. Сега отваря, малко ще се прибера от слънцето, започва да отваря цветовете си, но са изключителна красота. 40 венчелищета, доста пълна чашка, аромат, знаете, дамасцените са неповторими относно